Както е, сега искам да коментирам следното нещо. Имотите са на върховни цени. По-високи цени никога не са били. Имаме зверска инфлация, дървото се вдига, бетона се вдига, желязо се вдига, всичко се вдига. Дограмата се вдига, разбираш ли, тухлите се вдигат, и тонга се вдига, всичко се вдига. Всичко, заради инфлацията. Обаче се вдига цената на електроенергията. Не на електроенергията, на енергията, на всичко. Все още сме зависими от изкопаеми, нямаме инфраструктурата за renewables, което означава, че има голям шанс да изпадем в един много лош капан. И този капан е капан, в който цените на стоките са високи, цените на изкопаемите са високи, цените трябва да се вдигат до крайния потребител, бизнесите ще започнат да фалират, безработицата ще почне да се катери, и това нещо ще продължи, докато няма един пак така наречените ресети. Реална опасност има за рецесия. Реална опасност. В един такъв период акциите би трябвало да дропнат яко, имотите би трябвало да дропнат яко. Ауткоините ще дропнат яко, също като акциите. Биткоина ще видим какво ще стане с него. Ще се използва ли за сейф хевън или не? Всеки човек според мен трябва сега да си прецени за себе си. Може ли да преживее неговите ауткоин да паднат от сега където са с още 90%? Първо, това да го изтърпи, да не ги продава, да ги изчака. И второ, сигурен ли е, че тия ауткоини, които той притежава, ще се върнат на нови високи нива следващият булмаркет? И го нарича следващия булмаркет, като отново за мен вече корелацията с 4 годишните халвинги не знам с какво е счупена. За мен това е влизане в uncharted територии. Вече старите модели са тотално хвърлени през прозорца, защото просто имаме и световната економика е изменена сравнено с последните 10 години това, което беше. Нещата, които се случат, са неща, които са в историята ще влядат. Следващото нещо, което е много важно, е биткоин е пак също. Дали човек, без значение в момента на печалба или на загуба, дали не е добра идея, прямо сега да продаде 20% от портфолиото, 30-50%, всеки колкото си реши, и да чака по-ниски нива и да купи. Всеки сам си знае какво да направи. Аз просто давам възможните опции и защо казвам, че са валидни всяка една от тях. Валидна е и нищо да не се продава, защото утре може Русия да подпише каквото трябва с Украина, да се прекъсне вече тия военни конфликт. Утре буквално, е така, от изведрото, от нищото, и в него момент приключат се нещата, Русия пак казва от тук нататък, ни долари, евро няма да използваме, само си ни върнете това, което ни дължите, дайте ни стока за тия милиарди, да притежавате, от тук нататък искате да търгувате с нас, в рубли ще търгувате с нас или в биткоин, особено кажат ли и в биткоин, те и без да го кажат, просто ако са спрес военния конфликт, според мен биткоин ще изригне. Ако кажа, че приемат и биткоин за интеракционна търговия, биткоин ще изригне. Тая година идва биткоин конференцията. Тази година според мен има реален шанс още една държава да приеме биткоин за legal tender. Ще видим коя е. Аз лично съм ужасно булиш за биткоин. Ужасно булиш за съответно като цяло криптоиндустрията. Аз лично, тъй като съм финансово отговорен човек, не съм инвестирал повече отколкото мога да се позволя да загубя. Имам една дебела възглавница, на която мога да се облегна, дори цялото ми портфолио примерно да падне с 90% и да не трябва да го пипам, защото не няма продавам на минус 90%. Ще го чакам, не го бързам. Но това е обвързано с моята година, смисъл, на колко години съм, с моето семейни положение и така нататък. Всеки сам за себе си трябва да реши какво да направи. И сега е момента за вземане на решение. Както Путин беше казал там в уная реч, всички решения вече са взети. Готови сме за всички възможни развития на действията. Развитията на действията се, идните, прекъсва се войната, прекъсва се конфликта, имаме зверска инфлация, биткоин се изстрелва нагоре. Русия казва, че го приема за такова, биткоин се изстрелва нагоре. Влезем в рецесия, прецака се економиката, безработица се вдигне, фалират много бизнеси, енергията, тъй като се е вдигнала, всеки започва да живее по-свито, с по-малко пътувания, с по-малко екстри, с по-малко всичко. Икономиката отиде в шит, GDP-то падне.
данъците паднат, един спирал се получава негативен. Имотите паднат с 60-70-80%. Колкото и абсурдно да звучи в момента, с 80%. Примерно имот, който в момента в, има имоти в София, които са примерно по 100 000 евро апартаменти, да паднат на 20 000. Знам, че звучи абсурдно. Знам. Но най-смешното, или как, а не, то не е смешно, странното е, че докато падат цените на имотите, примерно с 50%, от 100 000 паднат на 50 000, цените на краставите продължават се вдигат, цените на доматите продължават се вдигат, цените на бензина продължават се вдигат. На активите само падат. Защо? Защото продуктите са от първа необходимост, активите могат с цел спекулация, особено хората, които имат няколко такова жилища. И цената пада надолу, защото хората имат нужда да продадат, за да могат да продължат да живеят, особено ако останат без работа. Има реална опасност нещо такова да се случи. На първо място, инвестиция в здравето, да сте в добро физическо здраве. Аз лично това бих смятам, че е най-важното. Добро психическо, добро физическо здраве, за да сме готови за трудни времена. Инвестиция в себе си, във вид на знания, умения, конкурентоспособност на свободния пазар на труда. И на трето място вече, от тук нататък, аз продължавам с моя dollar cost average всеки месец, защото смятам, че не е лоша идея, но аз го правя с малка сума. Аз го правя с сума, която заделям и просто ни я мисля. Не ми пука на каква цена съм купил. Просто няма значение. Защото каквото купувам, аз прямо купувам за след 10 години. И след 10 години сигурно съм зверски напечалвал и ще си е заслужавал. Така че има ли значение? Просто да не го мисля. Да нямам психически тормоз точно кога да купя, отколкото да мисля точно кога да купя с 1500 лева човек. Няма никакво значение. Абсолютно в най-лошия случай, биткоинът човек падне до 10 000 и стои там една година и след това вече изригне и чак след 5 години и след 4 години там по-скоро стане 300 000. Добре, и средна цена по купуване е примерно 30 000, вместо 10 000. Има значение да се купи на 10 000 на 30 000 средна цена, като един ден цената е 300 000. Да, естествено, има много значение, но е да имаш едни скоро. Не, няма значение човек, няма значение. Пак ще по-напред, ще си бил инфлацията, ще бил моята, ще би се убил S&P 500. Рекомендирам ви тези неща, защото са важни. Всеки си направи плана. Говоря в най-лошия случай. Най-добрият случай, още до края на годината, нов all-time high, още една държава го приема биткоин като legal tender, в Русия започна да приема биткоин за разплащания, такова. В Штатите сега ще им тази сенца е много важна. В Штатите ще видим какви такова ще направят, какви насреща, какво ще кажат, какви регулации ще направят, така нататък, ако са положително настроени към биткоин. Човек. В симулация трябва да живеем, ако биткоин стане световната валута, съвсем сериозно.